Вие сте в моят канал, Алексия нещо си. Така, това е новият ми канал, не че съм имала. Ще правя влогчета и такива неща. Ще направя back to school скоро време, много скоро, след няколко дена, след няколко дни. И сега ще ви покажа нещата, които си купих. Забравих да уточня, не аз казах, но абонирайте се за моя канал, харесайте видеото и напишете коментарче дали искате още такива видеа и влогчета и такива неща. Значи, първо ще ви покажа да имам нещо. Ето този гел, който е уникален и ви го препоръчвам. Това ми е втора тубичка за тази година. Вижте го. Той е желиран. Аз така го наричам. Уникален, наистина бруталка. Направо за ежедневието е топ. А този, който е от DM, скоро си го купих, е не много хубав, защото не става за ежедневието. Ако искате да ви се люпи косата и да става бяло, защото като изсъхне и като всички лакове, като направите така, хем става на клечки, изглежда грозно и хем се беле, ако сте навън до вечерта, до късно вечерта, е ужасно. Препоръчвам ви го, ако ходите на някакви състезания и да. Така, значи следващото нещо от Лили е хининова вода, уникална, препоръчвам ви я. Значи, милва космения фоликул, подпомага за растежа, премахва косопат и пърхот. Уникален е. Съжалявам, че бързам, просто имам 3 минутки. Така, тези две машчици, които са брутални и ви ги препоръчвам. Тази не съм я пробвала, зато ще я пробвам. Не ви я препоръчвам. Когато я пробвам, ще направя видео с препоръка. И тази. И четката за ресане. Ето тази, която е уникална и е брутална. Значи мисля, че е уникална. Имам още две неща. Гумени ласти, защото ще справя плитки с канекалон. И не се знае на back to school дали ще съм с плитките. Но да. Значи в back to school хем ще ви показвам за училище неща и дрехи за училище пак. И надявам се, че ви е харесало това видео. Абонирайте за мен, харесайте това видео и напишете коментарче. Чао!